И поне 5-6 камени мечове имам. И храна. 10. Дама меча първо казах. Къде си? Аз не те виждам. Къде си? Аре, върни ми дама меча първо, бе. Върни ми дама меча. Храната искам. И някои неща са твои. Това е твоё, това е твоё, това е твоё. Това е твоё. Това е моё. Това е твоё. Това. Те са твоите неща, взимай ги. И това е твоё. Това. Ама сме, отпали жолите нещастни. О, не, бяха 61, това са 59. Не. И в Ender Chest имам 4. Това беше специален епизод с лигавене. Специален епизод с лигавене. Дано ви е харесал. Моля ви се, пишете ни да се върнем. Да се върнем ли, да снимаме или нещо, защото няма никаква полза, ако никой не ни гледа и никой не ни харесва. Пишете коментара. В коментарите лайквайте и други простоти. Аз бях градски сон, Делфика, Джипко нямай. Аз съм Джейсон 3000. И от мен е чао. Джипко, няма да кажеш нещо.